участват. А има ли друг сериал в момента в Испания, тип Новите съседи, такъв ситком ли? То ситком ли е това Новите съседи? Точно така, ситком е. Има ли такъв ситком в Испания, който е в момента най-големия хит, но ние даже не сме чували за него? Ами не е точно най-големия хит, но е много добър и е много на мода и се гледа. Пак на същите Лаура Кабаеро и Роберто, същите режисьори, двамата брат и сестра. Те снимат Новите съседи и са направили друг. Точно така, те станаха и продуценти и правят още 2 сериала едновременно. Затова разредиха между сезоните минава повече време, понеже те всъщност снимат други сериали, в които също участват някои от актьорите от съседите. Да речеме Селцето го спряха, направиха няколко сезона го спряха, но снимат 2-3 други сериала нови. То Селцето нещо не се получи, доколкото. Не, добре, да. Доколкото. Аз се опитах да го гледам, между другото, обаче ми беше доста скучен този сериал. Препоръчам Мачо Салфа се казва и дано някой, от който зависи, им откупи правата и го излучат в България. Ето трябва да е BTV, кой да е... Надяваме се, да. Всяко нещо си струва пари, за съжаление. За да може да го гледа публиката. Човек, кой е сега хита? Мачо Салфа, това е което е най-доброто в момента. А хит ли е в Испания? Да, също не е като Новите съседи, но като качество е не по-малко зле. Просто там е феномена на Новите съседи, че е такъв голям успех, нали, популярност. Не е имало и преди това на сериал. И не може да се повтори така лесно, но като качество не му отстъпва Мачо Салфа. Там са 4 двойки и с отношенията между тях. И има ли някои отношенията между мъжете и жените, така много е забавно, пак е комедия, по комичен начин всичко и сериозните неща. А има ли някой от съседите, който участва в този... Няколко са. В смисъл появява само, че по-скоро в епизодични роли този, който играе Реси, Оберта, Амадор. Поне 7-8 човека от тях се появяват. Има един друг, който се казва Muertos ООД, Мъртви ООД. Да. Или Мъртъвци ООД, който е за една погребална агенция, комедия обаче, с главния, който беше съквартирант на Амадор, Карлос. Сетих се. Персонажа не знам кой, дето има най-различни персонажи, които прави. Той участваше в Сърцето. Като е този, той е в главната роля. И пак е доста забавно. Как се казваше? Августин, да. Актьора се казва Карлос. Аз снимах в него, между другото, и в други филми. Той даже снима с Педро Алмодовар.